Платини, който започна много силно тази кампания, отбелязвайки 4 гола в първите два мача на ЦСКА, получи контузия при гостуването на Видима Раковски и така пропуска този двобой. По тази причина Килиан Шеридан получава правото за първи път да започне като титуляр за отбора на ЦСКА през пролетния дял на първенството. Определено и от ЦСКА явно също са решили да предприемат някакъв бойкот и не излизат на терена. Все пак съм сигурен, че този матч поне ще се играе, макар и с малко закъснение, за разлика от срещата в Каварна, където Калиакра и Левски не играха. Какво е положението в класирането на двата отбора преди този двобой? ЦСКА е на трето място в подреждането с 35 спечелени точки. Голова разлика 30 на 16 за отбора на ЦСКА. Черноморе пък е на 8-ма позиция с 27 точки. При успех днес обаче моряците ще се изкачат до 6-то място, като ще успеят да изпреварят отборите на Берое и Черноморец, които за момента имат по 29 точки. Какво се случи в мачовете, които се играха вчера? На стадион Славия в квартал Овча купа Славия посрещна Пирин Благоевград и двобоя завърши при резултат 1 на 1. Ето го и отбора на ЦСКА, който излиза вече на стадион на Тича с специални фанелки, са облечени футболистите на ЦСКА в подкрепа на болната жена на техния колега Грегори Нелсън, който днес остана на резервната скамейка в селекцията на Милен Радоканов. Другите резултати от вчера: Сливен Академик София 3 на 0, Видима Раковски Черноморец Бургас 3 на 0 и Монтана Берое 2 на 1. Срещата между Калиакра и Левски не се игра и през следващата седмица ще очакваме решенията на Българския футболен съюз. Какви мерки ще бъдат предприяти спрямо този двобой? Със сигурност обаче Левски ще победи в тази среща със служебен резултат 3 на 0. Припомням ви, днес от 18 часа пряко предаване от стадиона в град Ловеч. Двобоя между шампиона на България и лидер в класирането Литек срещу Локомотив Пловдив, който е на пето място в класирането, така че ви очаква един изключително интересен ден в ефира на BTV Action. Два от най-интересните матчове, не само от този 19-ти кръг в футболната група на България, можем да кажем от българското първенство. Черноморе срещу ЦСКА и Литек срещу Локомотив Пловдив. Сега ще бъде изтеглен на жребия от арбитъра Ивайло Стоянов. Специално аз пожелавам от все сърце успех на Ивайло Стоянов и неговите колеги, защото напрежението върху тях през тази седмица наистина беше изключително голямо. И се надявам Ивайло Стоянов да запази хладен ума си и да свири всичко според правилата. Дано всичко наистина мине както трябва и за арбитрите, и за футболистите в този мач. Черноморе Варна в своя зелено-бял спортен екип ще атакува надясно през първото полувреме на вашите телевизионни екрани. Отбора на ЦСКА пък е в титулярния си червено-бял спортен екип. Всеки момент очакваме арбитъра Ивайло Стоянов да даде началото на този двобой. Всичко вече е готово за срещата между тимовете на ЦСКА и Черноморе Варна. Началният съдийски сигнал ще бъде даден от Ивайло Стоянов, а ЦСКА ще има първия удар по топката. Ето го и него. Отбора на ЦСКА тръгва в атака чрез Тодор Янчев.
Отново Ярчев връща за Борис Галчев. Галчев опитва подаване в предни позиции, което беше пресечено. Битка между Шеренен и Петков. Футболистите на Черно море успяха да овладеят. Сега нарушение срещу Борис Галчев в центъра на терена. Тръгва сега Бандаловски по крилото и нов фал в полза на ЦСКА. Точно пред агитката на червените се развива действието в момента. Сега може би ще станем свидетели на центриране в наказателното поле, защото виждам, че всички високи футболисти на ЦСКА се отправят към наказателното поле, включително централните бранители Апостол Попов и Костадин Стоянов. Там е Килиан Шеридан, там е и Бандаловски. Зад топката пък е Спас Делев. Очакваме сигнала за изпълнението на Спас Делев. Ето го, центриране в наказателното поле. Изчистена топката от върналия се в отбрана Георги Божилов. Трифонов сега към Галчев. Той загуби топката. Сега има авантаж след нарушението на Апостол Попов и възможност за първа атака на Черноморе Варна. Даниел Георгиев търси Божилов. Чиста игра в отбрана на Коста Янев. Моряците обаче овладяват отново чрез Димитър Петков и има вдигнат флаг за засада на Георги Божилов. Повторение. Абсолютно коректно решение на тъч рефера от близката страна Веселин Мишев. Играта е подновена. Костадин Стоянов към Румен Трифонов. Грешно подаване на Румен Трифонов. След това обаче топката отново стигна до Трифонов, който подава за Стоянов. Попов. Галчев. Подхлъзна се Галчев. Все пак успя да подаде на Маркиниус. Маркиниус загуби, но пък Шеридан успява да овладее. Сега Бандаловски е извършил нарушение срещу Дончо Атанасов. Държи се заглезена Дончо Атанасов. Дано няма някакъв проблем при футболиста на моряците. След интервенцията на Бандаловски виждате в близък план старши треньора или както точно се води главния менеджер на ЦСКА Милен Радуканов. Много силно започна ЦСКА пролетния дел на първенството. Три победи от три матча. Като тук включвам и успеха срещу Левски. Черноморе Варна също няма загуба в първите си три пролетни кръга. Под ръководството на ето този човек, Стефан Генов. Черноморе започна с успех при гостуването на Пирин с 1-0. След това дойде равенство на този стадион Тича 1-1 с Локомотив Пловдив и ново равенство при гостуването на Академик София 0-0. Сега Даниел Георгиев отклони топката, падна на земята Даниел Георгиев. Няма нарушение. Играта продължава. Петков към Георги Илиев. Добре е задържа Георги Илиев. След това обаче грешно отиграване на Самуел Камазола. Момента, в който Даниел Георгиев поиска да бъде отсъдено нарушение срещу него, но главният арбитър Ивайло Стоянов прецени, че няма фал. Костадин Стоянов търси Борис Галчев. Той срещу докосване отклонява за Тодор Янчев. Пресечен беше паса на Тодор Янчев. Бандаловски за ЦСКА към Маркиниус. Той продължава за Бандаловски. Пробив на Бандаловски. Той подава за Килиан Шеридан. Шеридан е между няколко футболисти. И топката му беше избита. ЦСКА продължава да владее чрез Тодор Янчев. Той отклонява в ляво, където е Румен Трифонов. Трифонов сега връща малко по-назад към Борис Галчев. Отново Трифонов играе на сигурно. Трифонов връща за Костадин Стоянов. Попов. Загуби се остротата в атаката на ЦСКА и сега червените ще трябва да опитат постепенно нападение. Коста Янев, Апостол Попов. Янев. Янчев. Бандаловски. Притеснен от Дончо Атанасов, футболиста на Черно море, обаче е извършил нарушение в тази ситуация. Бандаловски.
Виждате фала, който извърши Дончо Атанасов. 5 минути от началото на среща Черноморец ЦСКА 0-0 без опасности все още пред двете врати. Сега Янчев търси Маркиниус. Той опита да намери Бандаловски. Не точно беше това подаване. Отбора на Черноморе овладява в центъра на терена чрез Димитър Петков. Той връща топката назад, но в последствие тъч в полза на ЦСКА. След като подаването, какъв предназначено за Адемар Жуниор, не беше точно. Попов. Стоянов. Галчев. Трифонов има тъч в полза на домакините. Доста неравен е терена на стадион Тича. Със сигурност това ще бъде проблем и за двата отбора. Галчев изчиства топката в тъч. Изпълнено е страничното хвърляне. Бушилов центрира в наказателното поле. Там Бандаловски или Дончо Атанасов. Бандаловски играе на сигурно и вади топката в първи корнер в полза на домакините от Черноморе Варна, което дава импулси на привържениците на домакините. Корнер в полза на моряците. Георги Илиев ще изпълни. Петима футболисти в зелено в наказателното поле. Все още изчакваме изпълнението на Георги Илиев. Ето го и центрирането. Тодор Янчев успява да изчисти топката. Продължава обаче атаката на Черноморе. Отново Георги Илиев има шанс да центрира. Не, той решава да върне топката малко по-назад към Даниел Георгиев. Сега Караджов изпусна топката, но има отсъдно и нарушение срещу вратаря на ЦСКА. Самия Георги Божилов си призна, че извършил фал в тази ситуация. Така че смятам, няма причини за протест в този момент. Тъч в полза на ЦСКА. Трифонов връща назад към Костадин Стоянов. Галчев. Пандаловски, отново Галчев. Да намери Бандаловски. Топката напусна в крайна сметка очертаната на терена и това ще бъде тъч в полза на домакините. Адамар Жуниор. Има сигнал от главния съдия Ивал Стоянов за нарушение в полза на ЦСКА. Костадин Стоянов, Попов, Галчев към Коста Янев. Той е една от изненадите в отбора на ЦСКА. За първи път Коста Янев започва като титуляр през пролетния първенството. Сега подаване към Румен Трифонов. Топката в крайна сметка напуска очертанията на терена в корнер за ЦСКА, след като Даниел Георгиев игра последен с топката. Оглов удар за ЦСКА. Делев ще изпълнява. Центриране. Спас Делев. Костадин Стоянов стреля с глава. Топката обаче беше изчистена. Тъч в полза на гостите. Стабилна изява в отбрана на Александър Александров. Трифонов. Неточен пас на Трифонов. Отново тъч в полза на ЦСКА. Сега търси Трифонов Килиан Шеридан. Подаването беше пресечено и сега страничното хвърляне ще бъде в полза на моряците. 10 минути. 0-0 между Черноморе и ЦСКА.
Очакванията за здрав и мъжки двубой до момента се потвърждават напълно. Без сериозни положения пред двете врати, но здрава битка по терена. Сега подаване към Георги Божилов, до него е Апостол Попов. Попов гардира Божилов, който извърши нарушение. Прави впечатление, че главният съдия Ивайло Стоянов гледа да е много близко до ситуациите на терена. И това е първият жълт картон в срещата. Получава го Георги Божилов. Караджов ще поднови играта. Танко Дяков падна на земята, но си помогна и с ръка при отиграването на топката. Танко Дяков се държи сега за ръката. Дали при падането не получи някаква травма. Бранителя на Черно море не изправя се Танко Дяков. И ще може да продължи своето участие в срещата без проблем. Галчев, късо изпълнение към Бандаловски. Маркиниус. Центриране на Маркиниус. Дяков играе стабилно и успява да изчисти топката в тъч. Удар от вратата, след като Маркиниус не успя да стигне до това подаване, отправено към него. Илко Пиргов, вратаря на Черно море. Изрита топката в средата на терена. Георги Илиев, много технично отиграва на Георги Илиев. Комбинация с Дончо Атанасов, отбраната на ЦСКА се справи. Апостол Попов изчисти топката към Спас Делев. Делев играе с глава. След това грешка на капитана Тодор Янчев и възможност за домакините. Георги Божилов получава топката в ляво. Георги Божилов, центриране, рикошет в гърба на Бандаловски и корнер за домакините. Втори корнер за Черно море от началото на срещата срещу един за отбора на ЦСКА. Георги Илиев отново ще изпълни. Късо изпълнение на Георги Илиев към Дончо Атанасов. Сега Георги Илиев вече центрира към наказателното поле. Топката ще бъде достигната от Божилов. Продължава Божилов да владее. Успя да премине в първи момент през Костадин Стоянов. След това обаче си пое дълго топката. Отново Божилов и тъч в полза на тима на домакините. Центриране към Азола. Това може да е опасно. Там се получи разбъркване. Ще стигне ли удара на Дончо Атанасов? Не. Успява в последния момент Апостол Попов да изчисти топката. Странично хвърляне за домакините. Алевар Жуниор. Танко Дяков играе с глава. Възможно се изстрел на Дончо Атанасов. Топката в последния момент му беше открадната. След това Костадин Стоянов не беше точен при изнасянето. И отбора на Черно море овладява чрез Даниел Георгиев. Битка между Георгиев и Тодор Янчев. Даниел Георгиев продължава да владее. Коста Янев сега извърши нарушение срещу Даниел Георгиев. Фал в полза на домакините в една добра ситуация за центриране. Отново Георги Илиев ще е човека, който ще опита своя късмет. Не, отказа се Георги Илиев. Дончо Атанасов. Стена само от един футболист построява Иван Караджов. Дончо Атанасов е за топката. А петима футболисти в зелено-бяло са в наказателното поле. Дончо Атанасов центриране. Тодор Янчев успява да изчисти. Отново Дончо Атанасов успява да овладее.
Опитва центриране, Коста Янев го пресече. Маркиньо след това подава за Спас Делев. Няма нарушение срещу Спас Делев. Георгиев. Спокойно футболистите на ЦСКА ще овладеят топката в собствената половина. Четвърт час от началото на двубоя. Черноморе, Варна, ЦСКА 0-0. Тодор Янчев. Към Галчев. Галчев беше изпреваран от Петков. Георги Илиев намери Божилов. Подаването на Божилов е неточно. Попов за Коста Янев. Маркиньос подаде на Галчев. Трифонов. Галчев и фаул срещу Галчев, което ще означава жълт картон. Сега пък за Сашо Александров. Футболиста с номер 25. Закъсня при шпагата Сашо Александров. Галчев игра с топката. Втори жълт картон за отбора на Черноморе. Ставам в рамките на 16 минути от началото на двобоя. Преди Сашо Александров и Георги Божилов беше санкциониран. С картон. Трифонов. Янев. Стоянов. Към Попов. Пандаловски. От централните бранители на ЦСКА разиграват. Попов към Стоянов. Попов тръгва сега. Апостол Попов в атака. Пандаловски. Затворен много добре Пандаловски, принуден да върне топката за Апостол Попов. Нищо не се получи от атаката на ЦСКА до този момент. Тодор Янчев към Стоянов. Галчев успя да отклони топката към Коста Янев. Отново Галчев. Беше задържан на Галчев от Георги Илиев. Нарушение в полза на ЦСКА. Галчев. Шеридан. О, Галчев. Янев. Търси Спас Делев в наказателното поле. Много трудно с такова балонно подаване. Топката ще стигне точно до Делев. Сега Килиан Шеридан успява да се пребори с Адемар Жуниор. Шеридан подава към Спас Делев. Много добър шпагат на Танко Дяков. Отново Дяков играе с глава.